Усещам, че някои от вас се притесниха, защото виждат, че аз съм притеснен. Вижте, трябва да ви успокоя. Всъщност, истината е, че аз съм професионално обучен актьор. И това често се случва в публиката, да се върже и да си помисли такива неща. Не е нещо необичайно. Любовта променя. Променя това, което вършиш. Лично за мен, аз като стендъп комик, това, което така усещам, че променя в мене, това са изразните средства. Езика. Има много хора, които като чуят стендъп комедия и веднага си представят, че трябва да е задължително нещо вулгарно, нещо цинично. Не знам, ако тук има такива хора, искам да им кажа да се ебат в газа. Добре, радвам се, че има такива хора. Камък ми падна от сърцата. Това ми напомня една случка. Преди много години ми се наложи да замина за Япония. И се връщам след години нещо в България и седиме с един приятел и си пиеме кафенцето. И той, какво са, вика, научи ли японски? И викам, понаучих, да. Да, бе, научил си. Викам, да, бе, научих, питай ме нещо, ако искаш да знаеш. И той като картешница. Как е да те е бъвка за... Простотия. Нали, че това ще е първото нещо, което аз ще... Аз му казах как е, де. Но вижте това дори да се преведе буквално, то на японски няма никакво значение. Не казвам, че те нямат псовни. Нали, те се псуват, но те не използват нашата естетика. Значи, какво е предвид? Значи, примерно на японски израза, който така емоционално съответства на нашото да ти еба майката, на японски буквално звучи нещо като не ми се моткай, ако обичате. И когато се псуват, хората се уважават. Друга една история, която искам да ви разкажа, с която да потвърдя вече намекнати от мен факт, че знам японски, че съм по-образован и по-интелигентен от всички вас. Не от всички взети заедно. Но ако се разделите така на групичка от по около 4-5 човека, вие там двете масички направете една обща група. Виждам, че е малко. Аз ще ви помагам, ако нещо. Да казвам, в Япония също така имах удоволствието да работя известно време като преводач на един български футболист. И значи преводаческата работа налагаше ми се в реални условия, в движение, както се казва, да превеждам такива български идиоми, като например педерас нещастни, аз яви майката. И това е трудно, но още по-трудно всъщност беше за преводача, който беше на треньора, защото и треньора беше чужденец. И, значи, треньора говори на немски, преводачът, нали, превежда на всичките на японски и аз на ушенцето на българина му превеждам на български. Това хубаво, треньора говори на немски, обаче той по рождение е сърбин. Знаете, че сърбите са още по-напред с естетиката. Треньора ме посрещаше всяка сутрин с "О, Владо, еботе!" И за по-необразованите на сръбски еботе буквално означава да те еба. И може да представя всичко в гамата на чувствата от добро утро, очевидно, до да те еба. И треньора, нали, говори на немски, обаче като всеки истински сърбин, нали, от 3 думи, 2 са пичко материн. И това не се променя на немски. И той говори, нали, шнела комбинирта пичково матерно, такив пичково матерно, нали, всичко се развива някъде у или около пичко матерно. И япончето превежда, нали, немския текст и стига до пичка материна и почва да импровизира. Да покажем, че сме мъже, да разгорим пламъка в сърцата си. И мина известно време и японците научиха какво значи пичка материна. Научиха емоционалния зарад какво означава. И вече на японеца не му се
налагаше да я превежда директно от немския текст, си я копи-пействаше в японския текст, нали? И по този начин аз станах свидетел на едно много интересно лингвистично явление, нали? Просто аз видях как наживо този идиом пичка материна от сръбски премина в японски през немски. Което на мене ми създаде допълнителни трудности като преводач. Аз пък как това да го преведа обратно на български. Нали, добре, оказа се, че футболистът също беше образован, той знаеше сръбски и ми преведе пичко материно, как е на български. Не знам, мисля, че няма нужда на вас да превеждам. Там на вас после ще ви обясня. Не искам да кажа, че сте най-глупави тук в залата, просто така изглеждат. Вижте, дори да сте, това не бива да ви депресира, защото и аз съм бил толкова тъп някога. Ние всички се развиваме.